Защо и кога прегръдката се превръща в броня? Защо любовта изведнъж става бойно поле? Много от нас влизат в окопите без дори да го осъзнаят. Мъжете и жените воюват по различен начин, но с еднаква сила. Мъжете често воюват с мълчание и оттегляне, а жените с думи и емоции. Жените често използват думите като оръжие. Те обсаждат с въпроси, напомнят минали грешки и търсят емоционална реакция. Дори и тя да е гневна. Воюват, за да бъдат чути. От своя страна, мъжете често избират студената война. Те се оттеглят в мълчание, издигат невидими стени и се затварят в себе си. Воюват, за да запазят контрол или просто да се защитят от бурята. И в двата случая, докато единият напада, а другият се крие в бункера, любовта им бавно изтича. Истината е, че в тази война няма победители. Често избираме да воюваме, просто защото гневът е по-лесен за понасяне от празнотата. Омразата всъщност е любов, която е изгубила посоката си. Вие как мислите? Дали е възможно да свалим оръжията преди да сме разрушили всичко?